пациентите нашите и в България, и в света се увеличава. Те живеят вече до 90 и повече години и за да имат качество на живот, те трябва добре да виждат. Според Световната здравна организация, първата и водеща причина за слепотата в света е катарактата или старческото перде. Виждате, че около 50% от пациентите след 60 години всъщност се оплакват от намалено зрение, именно благодарение на развитието на старческото перде. Но за разлика от глаукомата, която заема 12% от слепотата в света и е втората причина, катарактата е обратима слепота. И сега в лекцията ще научим защо, защото нашите пациенти всъщност се оперират от катаракта и те се възстановяват. Тази операция е бърза, амбулаторна и така нататък. Глаукомата, която заема втората причина, става въпрос за откритоъгълната глаукома, тази, която е тихия крадец на зрение, която протича безсимптомно, с увреждане на зрителния нерв, с атрофия на зрителния нерв. Тази глаукома заема 12%. Не закритоъгълната глаукома, която има симптоми, която се проявява с болка и която може да се диагностицира лесно при даже от General Practitioner, от общите лекари. Третата причина за слепотата в света е макулната дегенерация. Вие, при вас има много пациенти, които идват с намалено зрение, но това не е слепота, защото такива пациенти имат периферно зрение. Тяхната способност да четат е намаляла. Те трудно се справят, в зависимост от това каква е формата на макулна дегенерация, суха или влажна. Но такива пациенти остават с периферно зрение, което все пак им дава възможност тези пациенти да се придвижват, да виждат периферно и по този начин да разпознават лица. Докато една катаракта, която напредва, вече дава тежки увреждания на зрението. Корнеалните заболявания, диабетичната ретинопатия, болестите при децата, които заемат ретинобластомите, също голяма част, трахомата, която вече за щастие не е в европейския континент, и на други заболявания се пада 13%. Няколко думи за анатомичната характеристика на лещата. Фактически тя е част от, лещата е част от диоптричния апарат на окото. Нейната пречупвателна способност е между 18 и 43 диоптера при фиксация наблизо. Ето къде е разположена лещата, фоса капиларис. Виждате, че тя е прикрепена с цинулите връзки и при някои от заболяванията, като Марфан, например, синдрома, може да се луксира тази леща. Тук е предната камера, това е зеницата и отпред е роговицата. Тук съм показала една ембриологично кога всъщност става оформянето на лещеното ядро. Защо? Защото това настъпва в първите гестационни седмици на бременността. Това има отношение, особено ако бременната жена има контакт с пациенти, които страдат от рубиола, например. Значи, току-що говорих, нали, с доктор Поп Иванова за имунизацията от рубиола. Моята дъщеря, нали, тя е вече към 35 години, тя не беше имунизирана за рубиола и ние искахме и етикахме, нали, да има контакт с рубиолни болни. Защото новото поколение, нали, което и вие сте свидетели, вече има комбинирана ваксина, която всъщност предпазва децата от по-нататъчни увреждания. Оформянето на лещата, всъщност в първите гестационни седмици, защото не само рубиолата, но и заушка, нали, е възможно да увреди лещата и по този начин да се получи една вродена катаракта. Но с тази миграция, която съществува, освен това, вие също не знаете дали всички родители са достатъчно прецизни. Тези здравни календари, които бяха задължителни в годините, когато ние бяхме млади лекари, сега вече не са задължителни. Вие не знаете какви пациенти идват при вас. Затова да знаете, че лещата се уврежда от някои инфекциозни заболявания, каквато е рубиолата за ушката, и дава тежки увреждания. Рубиолата дава не само катаракта, тя дава и глухота, тя дава и пороци на сърцето. Ето още една рисунка, нали, с кортикалната част на лещата,
нуклеуса на лещата и от тук помътняването може да бъде както в нуклеарната част, така и в външната част. При младите хора тази леща е абсолютно прозрачна. С възрастта тази леща се променя. Нали, въпросът е сега, някои от вас ще кажат, защо катаракта при някои от пациентите съществува, 60-70 годишни, съществува катаракта, фамилии, нали, където се повтаря, вие давате направление за операция, а при други фамилии няма такава катаракта, независимо от начина на живот. Значи, изследванията, които са правени, показват, че развитието на възрастовата катаракта, не патологичната, е всъщност ензимопатия. В някои от семействата съществува ензим, който разгражда и осъществява перекисното окисление на липидите. Тези липидни комплекси не се наструпват в кортикалната част на лещата и фактически тази леща не помътнява. Но, разбира се, всяка клетка с възрастта се променя. Не може да бъде така прозрачна, както в младите хора. Но дали при острота на зрение 80% или 50%, когато вече зрителната острота намалява, функцията намалява и по този начин човек не може да чете. Тези пациенти не могат да четат. Тогава вече ние можем да ги отправим за операция. Но всичко е много индивидуално. Сега ще стигнем, нали, до решението за операция. Ето това е една промяна в биомикроскопия, помътнена леща, след като биомикроскопски ние сме проверили и вече на таблицата вие ги изпращате такива пациенти с намалена зрителна острота. Според локализацията, катарактата може да бъде променена в кортикалната част, нали, както и в нуклеуса, т.е. тя може да бъде кортикална, може да бъде и нуклеарна катаракта. Нуклеарните катаракти напредват значително по-бавно. Дали, такива пациенти имат висока зрителна острота дълго време. Докато кортикалните катаракти напредват сравнително бързо и при такива пациенти се стига бързо до операция. Освен възрастовите катаракти, нали, които знаем след 60 години, сенилните, имаме и патологични катаракти. Такава патологична катаракта, нали, е диабетната катаракта. При диабета такава е при някои очни заболявания, каквито са увитите или иридоциклитите. Такива са при катарактална хирургия, при някои витриотомии, да кажем, при отлепване на ретината или при иридоциклити, които също спомагат глаукомна хирургия, например, инвазивни процедури, при които се отваря предния сегмент, също дават вторични катаракти. Медикаментозна катаракта, такава е кортизоновата катаракта, значи много от младите хора, които са на преднизолоново или кортикостероидно лечение, те също дават катаракта в сравнително младата възраст. Скоро и при мен една пациентка, преди 40 години, която дълго време е била подложена на терапия за инвитро забременяване, и тя имаше и двустранно нуклеарни катаракти, които, казва, аз не мога да се справям с елементарните си задължения. С зрителността вече под 40%, което и затруднява основните задължения на работното място. Освен това, има и лъчеви катаракти. Много често се появяват пациенти, които не ползват слънчеви очила с UV protection, които обичат планината, ходят без очила, без предпазно покритие. Такива пациенти правят катаракти. И е доказано, че страните, където слънчевото греене е по-високо, например Индия, катарактите са много по-чести. Така че задължително на вашите пациенти предлагайте очила с UV protection, както и за вашите роднини, и за самите вас. Или пък нашите колеги рентгенолози, които работят в среди с все пак облъчване и лъчение, ние ежегодно проверяваме тяхната прозрачност на очните среди. Така, и тук са след натуралното, така на рубиола, за което споменахме. Ето е нуклеарната катаракта, субкапсуларната, матурна катаракта, която е в много малък процент, защото такива вече все пак живеем в друг век, и хиперматурната, която почти не се среща. Аз не съм виждала от много отдавна. Ето е хиперматурната, тя е почти бяла катаракта. Такъв един пациент без биомикроскоп вие ще отличите, че
страда от катаракта, а ето една абрамоценна катаракта с нуклеарно помътение, при която при такава катаракта с такъв визус обикновено ще бъде около 10-20%. Комплицираната катаракта след иридоциклити с прецепитати на възпалителна основа, при които вече виждате, че има и помътняване на лещеното ядро. Травматична катаракта, ето я, която при удар, и при такива пациенти, освен катаракта, те могат да имат и някакви изменения в задния сегмент на окото, като разкъсвания, руптури на ретината, и затова, за да се визуализира задния сегмент, трябва да се направи операция на катаракта, за да може да се обработва и структурите на ретината, за да се даде по-висока зрителна острота. Ето е кортизоновата катаракта, за която говорихме, за млади пациенти или дългогодишно подложени на лечение пациенти, които имат намаление на зрителната острота. Ето е отново хиперматурната катаракта, която и без биомикроскоп ще познаете. Това е при синдрома на Марфан, едно заболяване, което ги познавате такива пациенти, високи, с барабанни пръсти, с бронхиектази, но много често такива пациенти имат и вторична катаракта, но не само катаракта, но те имат и особеност с зонулната система, и при такава една катаракта се изисква наистина умение, за да бъде екстрахирана и да се направи операция. Сега, много от вашите пациенти идват вече с намалено зрение, диагностицирана е катарактата, и вие се задавате въпроса, и те изискват, нали, от вас направление, за да може да бъдат оперирани. До сега, нали, тази катаракта влиза в болнична пътека, тя дава ти направление, правят се пълни изследвания, пълна кръвна картина. Ваши пациенти, които са всъщност на антикоагуланти, задължително се иска и мнение на кардиолог, като тези антикоагуланти преди операцията трябва да се приостановят и да се мине на по-ниско молекулен антикоагулант, докато се оперира и по време на операцията, и след това се възстановява тяхното лечение. По принцип, операцията на катаракта е амбулаторна. Сега даже имаме много големи дискусии с здравната каса, тя да мине в доболничната пътека. Дали това ще се приборим, нали? Това е вече друг въпрос, но няма да се налага да давате тези направления номер 7, за да бъдат оперирани. След като този пациент попадне при нас, ние вече изчисляваме какъв да бъде диоптъра на лещата, която трябва да се имплантира. Защото един пациент, който е бил с нормално зрение в младата възраст, той ще има плюс 20-21 диоптъра интраокуларна леща, която ще се имплантира. При друг пациент, който е, да кажем, бил миоп, късоглед, и то в минус 8, минус 10 диоптера, той ще има леща имплантирана с по-малка пречупвателна способност. Т.е. тя ще бъде някъде към плюс 8-10 диоптера сфера. Има вече съвременни апарати, грешки не се допускат, които изчисляват точно какъв да бъде, каква да бъде лещата, която трябва да се имплантира. Ето я лещата какво представлява. Тя има оптична част, има и хаптики, където се придържа. Това е мултифокална леща, подобно на мултифокалното прогресивно стъкло, което вие знаете, които ползват много от пациентите. То е с няколко фокуса, нали, има далечен, среден фокус и фокус, който гледа на близко разстояние. Разбира се, не всички пациенти свикват с тези мултифокални лещи, получават се така наречените светлинни аберации. И аз лично съм била така принудена такива пациенти да екстрахират лещата и да се имплантира, това е възможно, една нормална вътреобщна леща, която да бъде определена зрителната острота, например, надалече. И такива пациенти да ползват очила само за четене. Може да се изчисли и така лещата, че такива пациенти да станат леко късогледи. Примерно минус едно при двете очи, могат в такъв случай, като си помагат двете очи, такива пациенти да не ползват очила за далеч. А може лещите така да се изчислят, че едното око да бъде далекогледо, а другото късогледо. Тоест, едното око да вижда надалеч, а другото да бъде изчислено с минус 2, и по този начин такъв пациент
никога да не ползва леща след имплантирането на вътрешните лещи. Но това е вече въпрос, който се преценява според пациента, според неговата работа и според неговото желание. Така, тук искам да ви покажа една криоекстракция, която е правена още през 1962 година, първите операции, нали, от Карватич. Криоекстракцията е една много тежка, инвазивна процедура. Вижте роговицата, в какъв размер се отпрепарира. Това е криоекстрактор, който всъщност премахва самата леща. Това е стара операция, просто история малко. И къде напредна офталмохирургията, затова ви я показвам. Такива пациенти, при които е махната лещата и стъковидно тяло, много често бяха осложненията от отлепване на ретината. И такива пациенти задължително слагаха големи диоптри за далеч и за четене, което водеше до една инвалидизация. Интраокуларната леща, която ви показах преди малко, всъщност е изобретена от един английски лекар, Робърт Ридли. Английската кралица му дава лорд, той става лорд, нали, за това изобретение, което наистина прави една гигантска стъпка в офталмохирургията. Екстракапсуларната екстракция е втората вече, тя беше през 90-те години до 2000-та година, когато се правеха сравнително по-големи разрези, не 2 мм, се правеха по-големи разрези, които се махаше тази интраокуларна леща, да, извинявайте, и на нейно место се имплантираха тези твърди интраокуларни лещи. Сега вече съвременната хирургия е с машини, които се наричат факоемулсификатори. Значи, това е разбиване на лещеното ядро. Ето го лещеното ядро. Разбиване с ултразвук и изсмукване на това лещено ядро. Тя е бимануална техника. Виждате, това е наконечника на машината, която след капсулорекс с хидродисекция и така нататък се разбива и смуква, и на мястото на тази леща, която всъщност е махната, се имплантира леща от полиметилметакрила, пластмаса, нали, която сгъвае на леща. Ето как изглежда едно оперирано око с фиксирана леща. Ето при разширяване на зеницата виждате оптичната част на лещата и хаптиката на лещата. Тоест тази леща, защото много често вашите пациенти ще казват: ама мога ли да правя това, мога ли да правя онова, мога ли да се довеждам, мога ли да се изправя, мога ли да се къпя. Значи след операцията такива пациенти трябва да пазят окото от замърсяване, от инфекция. Ние назначаваме капки локално, които се поставят. И няма никаква опасност, а при една добре направена операция, тази леща да се луксира. Защото тя стои в това място, където е била лещата на пациента. Тя се емулсифицира с ултразвук и се имплантира точно в сулкуса, in the back, нали? Там, където е било мястото на екстрактираната леща. Много често ваши пациенти, които са били оперирани, след известно време казват, че остротата на зрение намалява. Такива пациенти могат да развият така наречената вторична катаракта. Вие пак давате направление, за да може да се направи така наречената як-лазер капсулотомия. Ето, по време на операцията се маха лещата, предната капсула, но задната капсула на пациента, на лещата, остава интактна. Задължително интактна. Защото ако тази капсула се пробие, пациента има много проблеми. Единият от проблеми – витриус, нали? Стъковидно тяло да излезе в предната камера, да направи вторична глаукома, да направи фактически кератит. Много тежка, нали, диагноза също, защото ендотелните клетки на роговицата не рецидивират и всъщност, независимо от това, че е имплантирана леща, независимо, че е направена факохирургия, такива пациенти не виждат достатъчно.
Но ако дойде такъв пациент при вас след няколко години и каже, независимо, че аз след операцията виждах добре, една от причините да се съмните защо пациента не вижда е оплътняване на задната капсула. Не защото операцията не е направена, не е почистено всичко, а просто става индивидуална особеност. Задната капсула може да помътне, пациентите развиват и някои осложнения, не от операцията, а просто с възрастта. Например, такива пациенти могат да развият H-macular degeneration, нали, макулна дегенерация, суха или влажна форма, които също да намалят зрителната острота. Сега, тук искам да обърна внимание, защото между вас има и педиатри, специално на катаракталната хирургия при деца. Сега, ето едно дете, което е развило вродена катаракта. Тази вродена катаракта се познава още в началните години на раждането. Такова дете трябва да се оперира колкото се може по-бързо. Защо? Защото ако не се оперира, такова дете развива амблиопия, мързеливо око. И колкото бързо се екстрахира тази леща, нали, толкова по-добре ще бъде за функцията на съответното око. На детето. Виждате, че ето това детенце вече има страбизъм, което означава, че това дете има данни да развие амблиопия. Тоест до 12 години ние сме в състояние да лекуваме и да дадем добри резултати, ако има развита амблиопия. Значи, установяваме, че има катаракта това дете, правим операция, но не се имплантира леща. Вътрешна леща веднага. Защо не се имплантира? Защото детето нараства, става голямо. Окото му променя своя диаметър и изчисляването на тази леща вече трябва да стане на по-късен етап, когато, не разбира се на 20 години, но някъде 7-8 години, когато вече сравнително се оформя, нали, какъв тип рефракция ще има това дете. Има съвременна техника, изчислява се лещата, до тогава това дете носи контактна леща. Ето я, виждате, която определя и да може детето да не развие този амблиопичен синдром. Така, сега искам да проследим едно филмче, което за операция на катаракта. Операцията е сравнително бърза, амбулаторна, независимо, че касата изисква доста неща да се направят. Ето го вече как се подготвя окото за операция. Роговицата, нали, на която видяхте хирург да сложи гел. Само да видим колко бързо. Правят се две функции на роговицата. Бимануална техника е. От едната страна ще се вкара на конечника на ултразвуковия апарат, а от другата страна, където направи инцизията, ще помага с това е виско субстанция, с която се вкарва в предната камера, за да има протекция към ендотела на роговицата. Значи роговицата, вие се спомняте от анатомията, има 5 слоя и ако по време на факоемулсификацията се нарушат клетките на ендотела, болните развиват кератит, което е много неприятно. Ето го капсулорексиса със съвременните машини. Този капсулорексис се прави с машина. Нали? Машината фактор-модификатор има съответно техника да направи капсулорексиса, предната леща на капсула да се махне. Когато имаме катаракта матура и я вкараме багрило, за да може да се отсвети тази предна капсула и по този начин да я извадим по-лесно. След това манипулацията е хидродисекция, т.е. синовите връзки, които ви показах в началото, да може това ядро да се разхлаби от синовите връзки, за да може и от едната и от другата страна, виждате вълната вода, която влиза и по този начин имобилизира ядрото от синовата връзка. Така. Сега влиза с фако на конечника и с сонничко от другата страна, която всеки отделно избира, за да може да помага да разчупи ядрото. Ето го пак на конечника. Така. Правят се класически. Това е епинуклеуса, най-външната част на ядрото. Ето ги тунелите, които
Да, той ще завърти леко, ще ротира ядрото, за да може и от тук, и от тук да направи такова ядро, а с този инструмент ще разчупи ядрото. Пак новите машини, фемтосекундните лазери, всъщност тази манипулация се прави също от машината. Значи, вече офталмолозите до такава степен сме облегчени, че ние само командваме машините. Значи, основните функции са механизирани. Ето как измуква. Нещата разчупва с този инструмент, за да може по-лесно. Ето в предната камера изкарва, за да... Като протекцията е много важна, нали? Гелни субстанции, които да протектират роговицата и на другия ден този пациент да вижда, нали? Остротата на зрението. Това е целта и в началото, нали, ви казах, катарактата е всъщност една обратима слепота. Тоест, тя не вижда, но след хирургията ще вижда. Въпреки че пак искам на професор Бояджиан, тя казва, тази хирургия, която не се прави, е най-добрата хирургия, просто не е възможно. За мен тези капки, които се даваха, витайодорол, нали, съществуваха, капеха, пациенти бяха щастливи, не помагат. Значи, ако помагаха такива капки, всички щяха да се слагат и никой нямаше да се оперира. Ето, това е вече нуклеуса, който се екстрахира. Тук остават маси, нали, нуклеарни маси. Да, сега ще... Да. Ето, нуклеуса, той ще смени сега на колещите и ще направи ето тези маси, които са в периферията, ще влезе под самата капсула, за да ги махне. Ето, маха факум емулсификатор, когато е изтеглил лещата, ултразвук е това. И сега друг инструмент, с който вижте тези маси да се изтеглят отстрани и да се почисти всичко. Защото ако останат тези маси, такъв един пациент ще направи възпаление. Продължително се махат масите. Така. И нали, на въпроса, кога трябва да насочите вашите пациенти към хирургия? Нали, този въпрос съществува. Значи, в зависимост от това, колко е намаляла зрителната острота. Ако такъв един пациент с 70% зрение му пречи да се изпълнява основните задължения, задължително правите на по-ранен етап, го изпращате. Ако този пациент всъщност отново висока субстанция, която се поставя, и се инжектира вътреочната леща, която е полимиделната крила, сега ще видите. Разширява се леко разреза, нали, през която машината е работила. Това е лимба на окото, която много бързо зараста, няма шевове, виждате абсолютно. Ето я, вижте лещата, тя е в специален инжектор. И с... Каптиката на лещата, ето е оптичната част на лещата. Така, инжектира се. И сега с друг инструмент се поставя на същото място, където е била лещата, която е екстрахирана. Така, сега отново има изваждане на тая виско субстанция, която като протекция на мотела, за да не повиши налягането такъв пациент. И вече се завършва с така наречената хидротампонада, ето, за да се херметизира окото. И вече няма никаква опасност. Капки локално, инжекционно може да се постави тук субконъюнктивално. И вижте колко чистичко, колко елегантно и нетравматично завършва една операция. Така че катарактата, която е водещата причина за слепота, вече е предотвратима, оперативно решима и в никакъв случай, нали, вашите пациенти, ако желаят да бъдат оперирани, трябва да се подложат. Защото колкото е по-тежка тази бронесцентна катаракта или матурна катаракта, екстракцията и разбиването на ядрото с ултразвука става значително по-трудно. И тогава ендотелните клетки на роговицата страдат. Затова желателно е в по-ранните етапи, но не в най-ранните етапи.